Земята на пророците. Това е най-честото определение за страната ни от водещи експерти и изследователи в областта на магичните практики. Хилядолетия наред, общуването с неземни сили е предизвиквало интереса на странници от цял свят. Пророчицата от Петрич Ванга е наблюдавана от службите почти денонощно. Става ясно, че ясновидците на България са участвали в експеримент, организиран от службите и вестник Работническо дело. Слава Сиврюкова, Вера Кучовска, Дядо Влайчо, Любомир Лулчев са част от лидерите на това познание. Критици на тези неосъществени учени имат контратеза. Човек греши постоянно заради начинът, по който тълкува събитията. Често ние вярваме в едно послание, защото ни е било представено без алтернатива. Но това не отменя въпросът с какво всеки един от пророците е уникален и защо точно по нашите земи окултното и екстрасензорното си дават среща. Господин Нанев, здравейте, добре дошли. Здравейте. Замислям се над нещо, което дали са само езотерици нашите пророци? Няма ли тази земя и друг тип пророци, не мислите ли? Ние имаме много хора с проведенчески дадености, прорицатели, ясновидци, лечители. Обаче имаме и феномени, които изиграват много важна роля в българската история. И понеже преамбюлът започваше с големите пророци, за които се знае, според мен е много по-интересно би било, ако започнем от пророците революционери, някои неща, които не се знаят за тях. Защото и те са пророци. Аз бих започнал от богоизбраната българска земя, Орфеева Тракия, когато песента играе изключително важна роля. И ние се раждаме с песни, ни умираме с песни. Песента като магия, песента, която преобразява живота ни и света. И играе сакрална роля в обществения, политическия, семейния и частния живот. Нещо, от което сега страдаме. Къде е сега песента? Песента ни някак си се изгуби след естрадните, след фолка, чалгата и така натък. Заглъхна песента на всеки един от нас. Пророците, които променят България. Пророците, при които песента играе изключителна роля. Левски. Ще тръгна от там. Левски. Разбивайки конструкцията ви, която сте подготвили за земята на ясновиците. Ако остане време, ще продължим и за тях. Знайно е песенните дадености на Левски. Как той омагьосва и със слово, но и с глас. Сладкогласие Левски, Левски от манастира, Левски в църквата, Левски като човека, който прави заверите. Ако той не беше певец, ако той не беше и духовник, щеше ли да осъществи това велико дело? И ако разгърнем тефтечето на Левски, ще видим, че там има една песен на прощаване от Христо Ботев. Един друг певец, също пророк, също революционер, който променя историята на България. Левски си я приписва и си я носи до сърцето тази песен на прощаване. Но до Ботев има и още един друг песенен революционер, Стефан Стамболов. Двамата издават песни и стихотворения от Ботева и Стамболова. Вие какво искате да ни кажете, господин Нанев, в самото начало? Аз искам да кажа, че ние сме страна, която излиза извън стандартите. И ако говорим за магията на прорицателството, то магията на песента не отстъпва по никакъв начин. Има ли песен, има живот. Изгуби ли се песента, за къде сме? От тук тръгнах и аз ще продължа с това. На мене ми попадна тефтерчето на Левски, факсимилие. Аз бях изненадан. Надникнах в него и пред мен оживя образа на апостола от една непозната страна. Никой досега не е гледал на него неговия почерк. Наклона на всяка една буква, посланията, изреченията, разстоянията между тях говорят толкова непознати неща за познатия ни до болка апостол, на който нашето кино, ако щете и изследователските опити, са длъжници и ще бъдат длъжници и за в бъдеще. Сега, тук е много интересен този момент. Левски, който пише в бележника си, народе, 4 пъти въпросителна се повтаря. Да, има го това народе, но преди това в една елипса
са оградени няколко думички. Бистрица има и мане три тополи. Оградено в елипса и долу. Народе! И аз се запитах, мнозина се питат, какво искал да каже Левски с това народе? Безспорно обращение към народа, но за да направи той революцията, на него му трябва и подкрепа, финансова подкрепа. И вероятно, търсейки такава подкрепа от революционните комитети, някой му е казал, Бистрица, три тополи, има и мане. Нима трябва Левски да иде да копа и да спасява българския народ, вадейки тези златици, които са скрити там. Народе, на къде вървиш, народе? Зададох си този въпрос, защото аз се опитвам да търся непознатото винаги. И затова, когато говорим и за българските феномени, предсказатели, не бива да пренебрегваме тези светли личности. Дори един френологичен портрет, един физиономичен анализ на Апостола, ако остане време нататък и се спрем на него, вероятно ще даде непознати ъгли, непознати оценки и обяснения за това, кой е същинският Левски. Но да продължим. Другия песенен пророк, Стефан Стамболов. Всички го знаят. Революционера, поета, Ботев слиза с неговите песни. Не ще ми ни богатство на Козлодуйския бряг. Не пеят Ботева песен, пеят на Стамболов песен. Този същия Стамболов носи своите послания. Един друг пророк на нашето българско развитие. Защото оказва се, че Стефан Стамболов е знаел своето бъдеще. И ако четем внимателно някои пасажи от неговите писма, в които той казва как ще бъде убит на центъра на София, след колко време ще стане този атентат, не можем да не се изненадаме. Откъде идва тази информация? Пророк ли е Стефан Стамболов? И тук, търсейки моите материали за един друг пророк, Любомир Лулчев, за който вие говорихте в анонса на предаването. Да, не работите над нова книга, господина? Работя, да, точно за Лулчев и там попаднах на страшно интересни неща. Да. Оказва се, че пророкът Лулчев се интересува от съдбата на Стефан Стамболов. И попада на един предсказател тук в околностите на София. И този предсказател е бил от Княжево. Много известен. Това е края на 19 век. Нали, Стамболов го убиват месец юли 1895 година. Да. Мисля, че бай Васил, ако не бъркам името, на този предсказател. Лучев се среща с него. И той му изповядва. При мене дойде един човек нисък, плешив, не ми се представи и ме попита за неговото бъдеще. Той казва, аз го познах, че това е Стефан Стамболов. А той ми каза, това е дядо Влечо, но нататък ще говорим и за него, ако стане време. А той ми каза, кажи ми, как виждаш моята смърт? Този предсказател споделя пред Любомир Лулчев, казва, аз изтръпнах. Действащ министър-председател да пита за неговата смърт. И се е разтреперял този пророк, при което Стамболов го успокоил и казал, говори спокойно, аз съм готов да приема всичко. При което той споделил, че го вижда след 6 месеца убит на центъра на София. Ужасяващо предсказание. И тук е най-интересното, Стамболов изважда 9 златни Наполеона и ги дава на този предсказател. Предсказателят показал на Лулчев един от тези Наполеони. 9. 9 златни Наполеона, за да узнае смъртта си. Каква е символиката, господин? Девятката е завършващо число. Край на едно битие. Девятка. Аз самия съм девятка като личен знак. Да. Да. И затова много активно работя в тази изследователска дейност. И така Стамболов си пише писмата, в които оповестява за своята смърт. Един факт, който не се знае. Не се знае, ровейки се в старите вестници, аз открих предсказател на големия поборник Стефан Стамболов.
И така ще завърша с революционерите, поборниците, песенните герои, които променят българската история, за да продължа с ясновидците. Преди да продължите с ясновидците, искам една малка скоба да отворите. Какво е това провидение, което нахлува в съзнанието на всички тези революционери, за които говорите, защото те променят хода на историята. Те буквално изваждат България от коловозите, в които върви, и я слагат в едно ново начинание. Говорим за пророците революционери. Всички те са имали съзнанието за водачи. Духовното усещане. Те са интелигентни хора. Стефан Стамболов е учил семинария, не завършил семинарист. Ботев има своето обучение. Левски, това не са прости. Не говорим само за образованието. Но вътрешното чувство, мисията, обречеността. Аз си мисля за това, че точно едни духовни хора биха могли да променят България, както и става. Левски е духовно лице, дякон Левски. Стамболов минал през духовното, не завършил изгонен покрай неговите революционни занимания. Ботев гонен, преследван, но с чувство за автетиката към принадлежността към българския род, който трябва да продължи по своя път. Разбира се, това е епохата на Мацини, Гарибалди, света, който се променя след 1848 година, пълзящите революции в тогавашна Европа, и ние, българите, не можем да останем от този процес назад. Но... И точно те се заемат с тази грандиозна роля. Значи ние, ако тръгнем да търсим назад преди Левски, Раковски с неговите виждания, с неговите контакти с Мацини и някои други, които са му подсказвали идеята за освобождението на България. Това е един вътрешен дълбок процес. Той не може да продължи. Турската империя рухва. Неизбежно ще дойде освобождение. Това е повече от ясно. Тя е в криза. Тя се тресе. Друг е проблемът. В робство ли сме или не сме в робство? Да, в робство сме, като едно духовно понятие. Робство. Но точно духовните хора се заемат да изведат България от робските вериги. И къде е на цялото това нещо изведнъж пророци? Не може без пророци. Знаем Мартин Зедека, който казва: Туркия ке падне пак в онази епоха. И подготвя числото 1876-та, събрани цифрите с тяхното значение. Посланията, които задвижват умонастройката на българското вече укрепнало духовно съзнание. Но изведнъж не си ли давате ясна и категорична сметка, че ние като че ли имаме някаква специална кодировка? Тук пророците започват да никнат като гъби след пролетен тъщ. А кога не са били? В тежки периоди. Това е богоизбраността на нашата страна. Големи изпитания. Точно в тези изпитания върховни пратеници, божествени, които започват да обръщат, сякаш страната е рухнала, сякаш няма изход, и изведнъж се обръща друга страница. На основата на саможертвата. Без саможертва не става. Значи те първо са имали съзнанието за своята себежертвеност. И ако Стефан Стамболов не беше оцелял от Заарското, Старозагорското въстание, от Априлското въстание, не знаем каква щеше да бъде съдбата на България след освобождението от руските войски, защото той дава европейското развитие. Този хъщ и този пророк за бъдещето на България. Специално място, казвате, България, но що за специални умения има един пророк, или те просто му се подаряват? Даром нищо не се дава. Никога. По никакъв начин. Това е развитие на духа. Развитие от миналото. Тук трябва да въведем задължително понятието прераждане. Защото как от нищото ще излезе нещо? Не може. И законите на физиката го доказват. Винаги има някаква основа, някакво зрънце. Но при тези големи личности ние не можем да дълбаем какви са били те в миналото. Това не е решаващо. Важен е пълнежа, натрупването.
този дух, който се предава от единия на другия. Ама те са в един комплект, както големите български ясновидци се събират, контактуват помежду си, обменят мисли, обменят мнения. Така и нашите революционери го правят. И това е изумително. Една ненапълно изследвана все още сфера. Какво става от магията, от съчетанието на тези големи личности? Аз много с голям интерес гледах филма «Дякон Левски». Първата серия страхотна, втората разгром. Сега, едно е да видиш Левски в зачатъка, когато започва революционната дейност. Друго е вече Левски революционера. Там е трудният момент. Там е истината за Левски. Там е голямата магия. Кой е Левски? Уви, още не можем да се докоснем до същината на Левски. Толкова загадъчен, толкова потаен. И толкова сякаш все още настрани от българската духовна умонастройка. Малко факти за пророците и се връщаме обратно в студиото. Със сигурност има причина България да бъде страната на гадателите и екстрасенсите. Дори и само за да може да се родят сред нас истински феномени като Ванга, Вера Кочовска и Слава Севрюкова, чието имена със сигурност ще останат в молитвите и благодарностите на хиляди хора. Но това не отменя въпросът с какво всеки един от пророците е уникален и защо точно по нашите земи окултното и екстрасензорното си дават среща. Можете ли точно на този въпрос да отговорите? Как тъй точно тук тези две вношения мисловни си дават среща? Ние започнахме да говорим за духовното, което пробужда и променя страната. Но върнете се назад от епохата на въстанието на Асен и Петър. Какво стои в това въстание? Едно е, че на деня на свети 40 мъченици, но Асен и Петър, пишат византийските хронисти, споделят, че са влезли в тях духове и това са духовете на 40-те мъченици за християнска вяра. И оттам тръгва едно всенародно движение. Учените гледат с насмешка на това, но трябва да се хване духа на народа. Българският народ винаги е носил една мая на отвореност на съзнанието към ирационалното, към свръхсензориката. Ние го имаме и от сега. Дали това е от траките, дали е от славяните, а и прабългарите. Ние го носим в себе си. Много малко знаем за българските ханове, които са били обаятелни личности. Те са били и добри оратори, и добри песнопойци. Тръгваме от това. Умеели са да завладяват. Отваряме една скоба към съвременните водачи на страната. Защо да не бъдат и те такива? Обаятелни, очарователни личности. Стамболов е бил такъв, безспорно. Левски, да не говорим. Завладяващи натури. А пророците български, те са изцяло настрани от политиката. И Ванга, и Дънов, и те странят съзнателно. И Леля Слава, те бягаха от политиката. Разбира се, това е едно време, когато Дънов живее в една тоталитарна система също. Времето на Фердинанд, на Борис III. Това е предхождащия комунизма тоталитаризъм. Ванга и Слава също в една тоталитарна система. Нима можеше да бъде другояч, да не странят от политиката. Но този бум на енергии. В трудни моменти бумът на спасението е пророчеството. Но тук не извира ли онова зрънце на халство на мнимите пророци? Ами, понеже тръгнахме на вълна история, ето го Ивайло, зад него стои един лъже Ивайло. Ми, че винаги си ги има. Ивайло също е един феномен в българската история. И веднага до него фалшивия Ивайло, който се провъзгласява след смъртта на Ивайло. Нормално е между пророците да има имитатори. Лесно нещо е имитацията. Самородното е автентично. В едно време на освободеност, каквото е нашето, ловките имитатори са в изобилие. Мнозина са ми звънили. Дайте ми телефона на някой като Ванга, като Слава, като дядо Влайчо. Един-двама са. Няма ги другите. Масовостта е голяма, имитацията шества. Какво да се прави? Времето отсява. И това е най-доброто, че отсява.
Когато говорим за българските пророци, за пророците по нашите земи, кое е онова общо, което ги свързва? Вярата, те са религиозни хора, отдадени на Бога, с познание за мисията си, осъзната мисия. Общото е до голяма степен и тяхната съдба. Това са нещастни хора в личен план. Знаем Ванга, мъж е алкохолик, Слава Севрюкова, съпруг алкохолик, нямат деца. И дядо Влайчо, съзнателно лишен от наследство, самоограничил се в себеотдадеността на народа. Аз бих казал, това са едни духовни майки и бащи на български, на българското поселение на тази свята земя. Иначе не биха се отдали с тази преданост на служение, на спасяването на българщината. Една много, много елементарна мисъл, но много актуална. Така. Най-казано е, най-добре се управлява един прост народ. Още по-добре, ако този народ е и беден. Още по-добре, ако този народ е и болен. Вижте, три слона върху които стои лесното управление на един народ. Пророците не допускат това. При всеки един от тях, или поне повечето от тях са предсказатели, ясновидци и лечители. И същевременно просветители, защото контакта с тях променя. Общи послания имат ли? Общите послания са към добротата, човечността, към това да не минаваме на лошата страна, на лошото с лошо, да съхраним себе си въпреки. Ето пред мен е Вера Кучовска, познавах я, имал съм не една среща с нея, цитирал съм я в някои от моите книги и ако някога стане време, ще разкажа неща за нея, които мене са ме изумявали, като свръхвъзможности. Едно от тях? О, страхотна предсказателка, когато е във форма. Уникална. Косите ми са се изправили, когато е надничала в моята съдба. Когато е контактувала с духове на мъртви, включително с духа на Леля Слава. Изумителни предсказания, но това е много просторно. Ако започнем, няма да ни стигне времето. Трябва едно отделно предаване за Вера Кучовска да се направи. Образован феномен от по-ново време. Значи аз ги разделям по-своему на образовани и необразовани феномени. Вера, Лулчев, Петър Дънов, образовани феномени. Петър Димков също. И необразованите феномени. Ето, дядо Влайчо, Ванга, Слава Севрюкова, трето-четвърто отделение. Но изключително богатство на интуиция и ерудиция. Самообразоващи се, работещи върху себе си. Лулчев е владеел 7 езика. Лулчев е автор, някога в едно предаване, аз казвах, 12 книги. Не, 21 книги е издал. Четен автор. Популярен като писател. Вижте как тези хора работят и върху, ако щете, метафорично казано, върху българския ген със своите послания. Те ни поддържат. Това е имунната ни система. Това е общото. Пророците са нашата имунна система. Тя ни помага, тази имунна система, подкрепена от всички тези велики личности, Ванга, Слава, дядо Влайчо, Лулчев, Дънов, да оцелем, но тя ни подготвя и за неизвестното, което е в бъдеще. Което е един кръстопът, един сблъсък на енергии, за които тези богодокоснати хора успяват да проникнат. Как го правят? Да не си мислим, че всичко можем да обясним. Те си казват, поне Леля Слава е казвала, Севрюкова, бъдете добри, искрени, честни и ще ви се даде. На нея и се е давало на основата на много изпитания и страшни трудности, които се преодоляват. На оцеляване на границата на живота и смъртта. Или на огромните лишения. Лулчев се лишава от цялото си имущество. Да, малко странен факт и то по никое време в живота му. Да, има богатство, което е невероятно. Три от най-големите къщи на пъпа на София. Богатство, което е получил като зестър от своята съпруга. Оставя ги на близките и отива в бараката на изгрева да се затвори и да се отдаде на българския народ. С неговата служба.
и да послужи като буфер, връзка и проводник на идеите на учителя към царя и да промени българската държава. Мене много ме е занимавал този проблем. Големите ясновидци, пророци, предсказатели или личности, които носят такива способности, когато навлезат в управлението. Ами да погледнем Златния век на Симеон. В неговия разцвет, в неговото развитие. Ами там стои един Боян Мага в един по-късен етап, разбира се. Там са големите книжовни школи и монарха просветен, който ще им даде път. Ако погледнем и цар Борис III, неговата освободеност, един безспорно успешен български цар, отворен също към ирационалното, към свръхсетивното. Аз събирам такава информация за отношенията на Лулчев и цар Борис III. Лулчев, който тълкува сънищата на царя. И сега си спомням този момент. Веднъж царя се обръща към Лулчев и му казва: знаеш ли, сънувах кошмар. Два пъти се опита да ме охапе една змия. Първия път аз успях да се избавя от нея, но втория път дойде един човек и ме спаси от нея. И Лучев му разказва. Казва: ваше величество, аз бях в палатката горе на Рила и се оказа, че една пепелянка беше влязла в моята палатка. Аз се убих, а после съжалих. Дановистъл от него взема връх, как ще убива живо същество. Борис се засмива и казва: чудна работа, как сме свързани. Аз се сънувах, а вие я убихте. Ето вторият човек, който ме избави от опасността. Ама там са, аз ви разказвам, може би повърхностно звучащи неща, но там има такива послания, които са изумителни за бъдещето на България. Отношенията Лучев, цар Борис III, подготовката за развитието на страната чрез този високо еволюирал дух. Някой знаел ли е, и така да приключи този разказ, който ще продължи в друго време, някой знаел ли е каква участ я чака България? Лулчев? Безспорно. Знае ли се? Знае ли се, Лулчев затова приема смъртта доброволно, защото вижда, че той не може да се впише в тази България. И дори когато се опитват да го спасят, той отказва. А са правени опити. Той е бил изключително влиятелна личност. Той отказва да живее в това време. И го разстрелват. Но един разстрелян вече човек на този висок ранг след време остава като мъченик в нашата история. С други думи, отговарям на един въпрос, който поставихте по-рано. Повечето наши пророци са и мъченици. Господин Нанев, сърдечно благодаря за участието. Благодаря и аз.